Здравейте на всички! Днес ще се гмурнем в една гореща тема, особено ако използвате популярни лекарства за отслабване, като Оземпик, Вегови, Маунджаро или Зепбаунд. Влияят ли тези лекарства на зрението ви? Скорошен преглед, публикуван в JAMA Офталмология, повдигна някои въпроси. Изследователите са открили потенциална връзка между тези GLP-1, глюкагон, подобен пептид зиадин, лекарства за отслабване и няколко очни състояния, които могат да доведат до загуба на зрение. В това проучване 9 пациенти, приемащи семаглутид или тирзепатид, са развили сериозни очни състояния. 7 са преживели неартериитна предна исхемична оптична невропатия или NION. Неартериална предна исхемична оптична невропатия. Един е имал двустранен папилит, което е подуване на зрителните нерви, а друг е страдал от парацентрална остра средна макулопатия, състояние, което влияе на кръвоснабдяването на ретината. Но какво може да причинява тези проблеми? Изследователите смятат, че бързите промени в нивата на кръвната захар, а не самите лекарства, може би са виновникът. Novo Nordisk, производителят на Оземпик и Вегови, заяви, че безопасността на пациентите е техен основен приоритет. Те са анализирали клинични изпитвания и не са открили причинно-следствена връзка между тези лекарства и NION. Междувременно Eli Lilly, компанията зад Маунджаро и Zepbound, все още не е коментирала. Детър Брадли Кац, водещият автор на изследването, препоръчва на пациентите, които изпитват промени в зрението си, докато приемат тези лекарства, да се консултират със своя лекар и офталмолог. Той обаче в момента не съветва да се спира приема на лекарството. Струва си да се отбележи, че предишни проучвания също са открили връзка между семаглутид и NION. Едно проучване разкри, че потребителите на Оземпик са 2 пъти по-склонни да развият NION в сравнение с тези, които приемат други лекарства за диабет, въпреки че общата честота остава ниска. NION, най-често срещаното заболяване на зрителния нерв в САЩ, засяга от 10 до 100 хиляди възрастни американци годишно. То включва намален кръвен поток към зрителния нерв, което води до внезапна и необратима слепота. Така че, ако използвате тези лекарства и забележите някакви промени в зрението си, не се колебайте, свържете се с вашия лекар. Бъдете информирани, бъдете в безопасност и се грижете за здравето си. Благодаря ви, че гледахте. Не забравяйте да харесате и да се абонирате за още актуализации.